Digo, Manchu. Что не могло вот я. Така, момчета, лайфъм, ще кажа няколко думи. Чонец, дай 10 ДКП за Райтен. Линк само какъв е? Къде се появи? Какво беше това? Кой линк? Къде линк? Линк он ми изписа. Ами, да, трябва да се линкнеш с други. Трябва да се доближим, нали? Да, така, трябва да стане зелен. Слушайте сега, ще кажа още няколко неща. Чонец, дай им 10 ДКП за Райтен. Дай им 5 ДКП за желание да убият последния бос. Минуси няма да давам днес. Няма да бутам морал. В сряда правилата, които ги въведох вчера за записване на календара, ще въжат от тази седмица тук нататък. В нашия канал, където пише спредшит, има как да правите симулации на своето геройче. Който не знае как да симва геройчето, ходи гледа шибаното клипче и отивате на дъмето в Аранфорч или в която столица се изберете. И докато не си оправите ротацията и без бъфове не докарате 5к ДПС, няма да спирате. Второ, всички тактики за траш и за босове, за танковете са сложени. Ще добавя още един сет от клипове за тактики за босове, включително и хард модовете. В сряда ще правим и хард модове от тук нататък. Което означава, че в сряда и в четвъртък ще райдваме. И в сряда минимум ще опитаме поне 2 боса на хард мод. Които означава, че е четвъртия и Торим. Машина, аз не разбрах, Тор се, че убием ли Йоксарун или не? Тази седмица няма да правим повече, защото хората няма да се съберат за трети ресет, защото най-вероятно няма да се съберат. Както да виждате, хората... Календар. Аз ще пусна календар, ако искате, за понеделник за Йоксарун, но лично аз много съмнявам. Аз няма да мога в понеделник да игра. Е, вторник? Аз съм съгласен, ако правим. Естествено. Другото, което... И аз съм съгласен. Продължавам да виждам хора, които идват и се учат, когато пулним боса, което е неприемливо и недопустимо. Ако това нещо го видя в сряда, аз вече съм си направил списък с вас, които ми правите впечатление, че го прави това нещо. При първа възможност ще възамина. Това е неприемливо, не е правилно и не е редно да късате нервите на останалите играчи в тази група. И няма да си позволявам повече лукса да губа хора, защото някой от вас не искат да свършат 15 минути работа, вземат един молив и един лист и да си запишат по две неща за всеки бос. Имайте го на предвид. Няма да си късам нервите с вас и няма да допускам да късате нервите на останалите хора в играта, в групата, които искат да постигат нещо като резултати. Официално съм ви предупредил. Просто, когато реши и взема решение, ще ви пиша налично и ще ви предупреда, че повече не сте част от тази група и си търсите по живо, по здраво всичко останало. Последно. В понеделник и вторинг най-вероятно ще съм доста по-свободен. На всеки един от вас ще получи градивна критика от мене въз основа на това, което съм видял, че не правите и което искам да подобрите. Не го приемайте като лична обида, приемете го като сериозна градивна критика. Дори да е минимална, то ще е градивна критика. Очаквам, след като го получите това нещо, не е задължително да сте всички, но очаквам, след като получите тая информация, която съм ви я предоставил, въз основа на това, което съм видял, че не правите както трябва, на следващия рад това нещо да се промени. Ще пусна календари за 10 мен за неделя, ще пусна календар за 10 мен за понеделник и ще пусна календар за 25 мен за понеделник. След понеделник ще пусна календарите за следващата седмица, за да не става хаос. Всеки, който има възможност и желая да се включи,
Ако искате, даже ще пусна и за 25 менка за неделя. Но, ако искате да прогресваме на Йоксарон, мили мои приятели, вие трябва да знаете за какво става дума. Не може офицерите да си чупат, да си губят личното време, вместо да се занимават с нещо много по-приятно, като да обръщат внимание на семействата си или на своите приятели алкохолици и да се наливат някъде, да ви правят шаренко с картинки едно друго и вие да не знаете къде се намира даже това нещо. Днеска мислих да бъда много лош към вас и да въжуля за всеки един фел, но последно предупреждение. От сряда наистина ще бъда лош. Писна ми да ми пращат съобщения хора, които искат да напускат групата или които просто им е писнало това, което се случва. Ние сме единствената група, която не прави хард модове и която не може да убие последния бос на Удуар в тая гилдия. А са целим да правим херойци, Лич Кинг. С тази игра няма как се случи. Благодаря ви за вниманието. Извинявам се за по-силния и груб тон към вас, но явно по друг начин не може. И не щете да ме разберете. Желая ви лека вечер на всички. Ако някой иска нещо да ме пита, или да говори, или да казва, сега е момент. На другите им желая лека вечер. Чао, лека. Лека, лека. Лека вечер. Лека вечер.